Госпожо Иванова, имам нещо да кажа за вас. Казвай. Открихме едно много ужасяващо нещо, което ще ви стресира. Намерихме момичето, което откри пълнолуние. Аз тук го търся 10 часа, че кога успя, ще мога да го намеря. А че го намери за може би 40 минути. Вау! Името е Анджела. Чисти! Чисти! Искам всичко да е изчистено до капка. Ти ми го. Ясно ли ти е? Иначе, лоша магия! Хайде, аз тръгвам! Но, като се върна, искам всичко да е изчистено! Защо е така кафе? Защо не се освободим от него? Защо сме така? Защо ни тормозят? Това пълнолуние ще започва цяла година и няма да спира. Защото аз се появих на този ден. Защото аз се появих на този свят. Аз ще продължавам това пълнолуние. Никой няма да ме спре. Аз съм шефката на това пълнолуние. Аз съм се родила тук. Аз ще го продължа това пълнолуние. Това пълнолуние няма да свърши. Шеф звъни. Да, шеф. Да. Шеф е. Тя какво става? Някой разправ за пълнолунието и ме открил. Как така? Изчакай, някой идва тук. Да. Айде, шефе, ще ни хванат. Хайде, чао. С кой говориш? С кой говориш? Здравейте, да ме питам, вие не продавахте ли някакви високи ли там нещо? Извинете, или може да се бъркам? Не. Хайде се! Сега ще ви омагьосам! Омагьосам! Така. Колко е добре! Пари! Ти дателката на пълнолунието